Хайде с мен на бърз обяд в гората. Времето напоследък е много слънчево, затова често обядвам навън. Обожавам пролетта и да наблюдавам как всичко разцъфва, идва нов живот, птичките пеят, всички хора са супер заредени. Сигурно сте чували, че жените най-много се зареждат сред природата с женска енергия, така че ето ме тук и мен. За обяд днес ще хапвам мини покебол с пилешко терияки, авокадо и ориз. Хапнах вкусно и се наслаждавах на един калвач. Най-бързият начин да се заредите с енергия от природата е да спрете и да погушкате някое дърво за 1-2 минути или просто да се подпрете на него. Това направих и аз и продължих по своите задачи. До скоро!